Кличко, но те са част от бокса. Сами видяхте, и двамата бяха готови на абсолютно всичко. Изпълнява на телефона и въобще няма... Номер 5 ще отнесе в къщи своите пояси Владимир Кличко. Ето ги трофеите, които той напълно заслужено тази вечер защити. Не знам защо дават вече за четвърти път Наталия Егорова. Тежко в тези моменти да се коментира, но това, което направи Кобрат, пак не е малко, дори е нещо огромно. Да стигнеш до мач с Владимир Кличко е изключително постижение, да се биеш пред 15 000 зрители. А в Хамбург, града, където Кличко стана, има също нещо невероятно. А факта да скочи така срещу един от най-тежките нокаутьори в историята, да се бие лице в лице в него, да разменя удари, е нещо много смело от страна на Кобрата. Jetzt mal Gratulation. Wir gratulieren ihm alle hier ein bisschen. Gratulation, Vladimir. Heute ein Irrsinnskampf, aufregender Sportschaftsverbände. Heute war es wirklich ein Wahnsinnskampf, sehr aufregend, man hat es in der Halle gemerkt. Wann haben Sie das letzte Mal aber in so kurzer Zeit so hart arbeiten müssen? Знаеш, аз нямаше такива мача, всяко българя на телефона. Поздравява Хамбург, Владимир Кличко. Сега защо го снимаш това? Да го пратя на Йон. Да чак го гледа, какво ще го прати?